Здравейте, аз съм King of Games. Смятам да правя поредица на World of Warcraft. Това е Мисто в Пандария. Започваме от първи левел. Аз съм Рогое. Това тук е Warlock. Той също ще участва и Паладин. По-късно ще се разбере на какви таланти ще играем. Сега първото, което трябва да направим е да почнем с мисиите. В оригиналния сървър на Blizzard сървър е от Хикс 10 до Хикс 20. Обаче сега тук явно е Хикс 10 и по-бързо се дига с мисии. Тук така са и магиите. От едно мисля, че е до 0 и по-нататък. Още две цифри или как да се изразя. Спелбука, тук са всичките ви магии. Професионс, може да вземете професии, две професии. Нали, с едната развивате и другата. Тук фишинг, археолог, кукинг и фърсайт. Автоатака става сам с 10 бутон или тук те зависи каква магия имате. Става ето с единичката. Там е магията. С Escape тук е Exit Game, Logout, Return to Game, Macross, Interface, System и Help. Аз от интерфейса ще направя нещо. За да можете да наместите магиите си, от интерфейс трябва да влезете и да махнете отметката на Lock Action Bars. Смятам да правя поредица от 1 до 90, след това и може и на батали, райдове, дънжени и да бим конкретно да ходим тримата за босове. Има фън сървъри. В фън сървърите, нали, Instant 90 левел, има всякакви айтеми, давате всички оръжия. Най-хубавите си ги закупувате там с, примерно като ходите на Battleground, оттам като падне Honor Points, Honorable, и си купувате, има оръжия и items, които са по-хубави от първоначалните. Това е бакпака ви, тук има всичките неща, които дропни и вие ги вземете. Тук така се намират, тук са ви парите. Най-голямата парична единица в WoW е голда, след това е силвър, накрая е кулпара. Николай, направи ли мисията? Да. Добре. Тъй. Чая да ладна в Friends. Тук е френд листа ви. Ако примерно искате да играете с някои, добавяйте ги в френд листа и с 10 бутон. Ако са наблизо, в принцип сега аз съм в група и не мога да натисна 10 бутони Invite. Ако са наблизо, примерно около вас, това е минимапа и може да ги видите с Target, като натиснете. Може да ги игнорирате, може нали, да махнете с Remove Friends. Можете да им пишете. Нали с Send Message, примерно. Ето и тук те долу излиза. Това тук е чата. Тук може да правите разни глупости, примерно Chicken и са прави нападка. По принцип в Burning Crusade, не съм сигурен за Lich King, когато дигнете определен левел и имате магия, обаче нали, не може да я ползвате преди да се я тренвате. Ето, примерно, когато дигна 12 левел, получавам SAP. Тук така директно ви тренва, не ви взема голд, а в Burning Crusade трябва да отидеш при тренера и да си я вземеш магията. Сега вземам мисии колко да дигна 7 левел и се махам. Главната столица на хордите, където обикновено стоят повечето играци са в Огримър или Дуртър.
Ако имате по-голям левел герои, с тях се правят по-бързо мисиите. Може да си пращате голд, зависи ако нямате, искате нещо да си купите от Action House. От Action House може да си закупите много хубави оръжия. Примерно аз трябва да съм с дагери. Може и с лорта, но предпочитам с дагери, защото за рога по-силен с дагери. Предпочитам примерно някакъв дагер да се взема, отивам и ако продават някакъв по-интересен от моите, си го закупувам с голд. Зависи според цената на оръжието. Може да си купите също маунтове, зависи дали маунта може да се продава. Конкретно няма да обяснявам за класите герои. Какви маги имат такива подобни. Да кажа само за Warlock, за приста не съм сигурен, Warlock може да си има миньон. Може да има доста миньоните, зависи на какви таланти. Ако е без такива... Мисля, че... Как бяха талантите? Че не съм както трябва с... Демонологията Да, за повечето милиони. Еми, кажи направо. По принцип Warlock има 3 таланта: Affliction, демонология и Destruction. Като демонологията се специализира концентрира повече силата на Warlock върху неговия миньон, докато останалите два таланта са повече концентрират силата на Warlock в самия кастър или самите му магии. И общо взето Warlock е далечен бой, нали, като класа. Нещо подобно на мейдж, само че се занимава с повече спелове, които бият демидж за определен период от време, отколкото веднага. Има Fury, може да диша под вода доста време. То май не беше ли... До безкрайност. Да. Може да се призовава защитници, които... Миньоните и други освен, нали, тях, освен миньоните. Да, защитниците не са точно миньони, те са демони, които при нужда Warlock може да ги съмани, за да му помогнат, обаче не седят около 30 секунди мисля. Всяка магия има различен кулдаун, при който и да е герой. Да. Значи Warlock по принцип се специализира в правенето на ритуали, които призовават други играчи до него, или ритуали, които подсилват демоните му. И общо взето е това. Най-основните неща. Специализацията на Warlock, примерно за далечен бой, двете магии, да, ето сам на далечен. Двата таланта, единия специализира... Първият талант Affliction се специализира в биенето на демидж за определен срок от време, да кажем, бие 240 демидж за 20 секунди. Зависи кой е левела. При другия талант, там е... Веднагически. Няма никакво изчакване. Няма секунди на бития демидж. Да. При Рога, какво да кажа за Рога, значи 3 таланта, съблети. В принцип аз играя на съблети, защото предпочитам за батлграундите. Ей, те са тъпите котки, няма ли да са? Ето една. Рога в принцип е много силен, защото може да става да влиза в стилт, нали? Ако играете дуел или си на Battleground, с стилта няма да въвиждат, зависимо от твари такива, които... как да обясня сега? Които разкриват стилта. Да, 30% примерно може да виждате повече стилт. Ще я довършвам още. Хънтъра също може да има такова. Не миньон, ами той може да си хваща 5. Котка... Всичко, което... Говоря за котки, конкретно. Пуми, тигри, зависи. При Хънтъра всеки пит...
как да... При примерно Хънтър- котката. Котката му изкриства agility, което е по-хубаво, защото той хънтъра е по-силен с agility. Повече agility е по-силен. Като дигна 10 левел, ще видя талантите и ще ги кажа всеки за какво служи. Вие минахте ли мисията? Не още. Да, аз... Аз Та с котките, нали? 4 Да. трябва, още 4, ама няма. При Хънтъра той има и специален талант за капани, които са доста... За голям демидж героите примерно на 90 левел, най-големият демидж герои, които бият са Warrior-а, Мейджа, Рога, зависи. Той Рога е много силен, защото има много сапове. Може да Стънове. Да, стънове. Може да стъне за 6 секунди. Когато е в стелт. Паладина също. Паладина е много хубав герой. Зависи на какви таланти го играете. Елате, примерно, тук има котки много. Мисля, че са 3 или 4. Аз минахте с мисия. Ти кой левел си? Пети. Пети края. Но не ми дава да ги взимам. Ми е, Знам значи, сега и ни с... Мастер Луд Хидрит. Не мога да разбера защо никът го Някакви убиеме. дървета мънинки, таки трябва Мастер да ги Луд е Николай. Аре, дай сега направо го убием и дано ти го даде на тебе. Ами не ми дава. Я чай. Да, Аха. Добре, но още 3 ми трябват. Ще много избитам оттатък бяха зад колата. В принцип смятах да играя Night Elf, обаче не ми хареса не ми хареса Алианса. Свикнал съм се да играя Хорд. Още като почнах да играя WoW. Играта е много заребяваща. Тук даде ли ти го да го вземеш, Мастер Луд? Не. Той за какво аз съм Мастер Луд. То пък на мене не ми дава, което е странно. Тук дава ли ти? И тук не ми дава. Чакай, сега ще да я явиш. Защо така? Защото на мен им да кликна и... Не мога да ти обясня. Добре, както да. Да. А че ми трябват още 2, значи ти с котки. Тук те и то с квест го забравих. То ако търсиш, мисля, че е там оттатък има също една книга, но не съм сигурен. Аз те специално ги знам местата къде са. От самите квестове. То с квест с книгата, къде го взехте? Кой човек? Трябва да търсиш. Ние човек ми там една книга не смята и трябва просто да взимаш. Елате съберете се тук при началната кола, при Магистрикс. Сега само да мина една мисия тук. Аз по принцип моя Warlock ще го развия на Destruction, а може би като втори талант на Демонология. И двата таланта са доста силни. Аз за сега съм към съблиетото. Съм по-мотивиран да играя, да се изкажа. Амбуша. И сега ще покажа. Тая амбуш магията е много силна. Би много голям демидж. Къде е Николай? Каза, ще минаваме една мисия. И сега Аз ще се да... намирал при езерото простотията. Мисля, че когато си с дагер, нали тук е в Майнхенда, когато си с дагер, амбуша би много голям демидж, критикал де. Ако сте примерно 20 или 30 левел, амбуша с дагер в хенд, не Майнхенде, би около 1000-2000 демидж, което е много много демидж за толкова нисък левел. Също така, тук странното е, че за всеки герой са изкриснали конкретна магия. Примерно друида. Има една конкретна магия, която би голям демидж. При Warlock сякаш такава магия няма. При танка, аз при танка, при Warrior магията беше екзекут. Екзекют. Паладина, хубавото на Паладина е, че има много спелове. Ако си играл по-дълго, нали, знаеш какви са магиите. Има конкретни магии, които увеличават critical damage и още демиджа. За батали е много добър, а пък за дънжъни и такива райдове по-хубаво или танк или хилър за демидж. Като танк Паладина за дънжън е много добър. В смисъл,
добре може да обира мобовете. Да я бият по него. Да, а Общо и се. плюс това армора му е доста висок и ако има някой свестен хилър е безсмъртен. Зависи той ако е свестен танка. Няма никакви проблеми. Говорим за добър паладин танк, не за нов играч. В принцип аз в Катаклизма играх такъв паладин танк. Много хубав герой, между другото за танк. Обаче е труден. Да, между другото тъпо е, ако нали от началото като нямаш никакви айтами, няма как да играеш танк, защото постоянно ще кикват от дънжените. Нали то конкретно айтъм левела ти избира и те пуска зависи къде. Ако си айтъм левел там колко беше, максима беше 416 мисля. Ако си айтъм левел 365 да кажем, или 370, много трудно ще приемат на хубави дънжени. Да. Докато тук вместо в Пандария вече дънжените са направени така, че ако нямаш достатъчно айтем левел, въобще не те пуска на него. Което е леко безсмислено, според мен. Трудно се вземат айтеми такива глупости. И няма смисъл да те кикват, нали, за кой отидеш на дънжен, да вземеш айтеми. Голд, ай сега колко и то 300 голд не е много. За 90 лева е много малко. Поне те мисля. То сте год 90 лева може да ги вземеш от всякъде. Тогава в началото е малко. Да отидеш да си фармиш мобове, деца 90 лева, да ти дропва айтеми. Да. Докато сега тук в началото няма толкова айтеми и голд. А и самите мисии не дават много. То аз вече се махам, тук няма смисъл да... Ами добре, да изчакаме Николай и аз съм готов, 7 левел съм. Чари аз да дигна 6, за 7 левел. То хубаво, че тъс поне бързо се дига. Николай, връщай се. Аз ви казвам да съберем... Сега само мисията си мина и идвам. Добре, да се съберем в Sunspire. По принцип ни тримата от Burning Crusade още сме почнали да играем. Всеки харесва различен герой. Примерно аз харесвам най-много Роуго, не знам защо. Най-добър съм с Роуг. Другите силните им страни са Шамана, Приста, не Ларлока. Ларлока ми беше силен, обаче Burning Crusade още. Мейджа ти беше силен в Катаклизма. Не, той тук те са гопнали, ама то трябва да имаш хубави айтеми, че. То за всеки герой трябва да имаш хубави айтеми. Да, ама за примерно конкретна версия, ако е Катаклизъм, без айтеми пак може да трепиш. То там статусовете са прекалено увеличени, тук са намалени малко. Тъпото е, че той сървър е... По 10 малко по-бавно се дига от... Да, много бавно се дига. Зависи, то има и такива Instant 90 левели, обаче е много бъгъл. Не, то най-интересната част сякаш е когато дигаш левели, смисъл... Да, то си е едно от най-интересните неща и като си търсиш айтами. Докато 90 левел, особено в сървърите, те ти предоставят всичко и малко... Да, я знам. На мен не ми харесва специално. Къде ти Николай? Аз сега към него ходя. Тук съм вече. Ари, идвай при нас, тръгваме. Сега тук ще връщаме на мисъл. Сега да обясня за минимапа. За минимапа, както виждате, ето го Николай, ето го и Борко, нали? Аз забравя да се представя. Нищо. Ето е мене тук тъй. Нали, за всеки клас герой, това. Тук така точката е различна на цвят. Мисля, че моята е жълта. На Ларлока е лилава. На Паладина е розова. Защо са така, никой не може да каже.
За шамана е синя, за лариора е кафява. Друго какво да кажа. Айде, струшихме чашата идеално. Това са пакети. Какво се смееш, бе? Айде сериозно ми хора. Николай, къде отиди сега там? Ами, ще се върна и сега. Ама ние трябва да сме... между другото всички са в 7 левел. Аз съм 6. Абе, Аз съм аз после по-късно ще дигна мене, нема гледайте толкова. Аз 8 лева ще дигна. И аз може би, за да ми е по-лесно по-нататък. Пък за 6 лева. Добре ли нищо да правим така? Някакви сгради тук обичам. Оф, аз да знаете, тръгвам, няма чакам никой. Той сега половин час ще се бави докато се качи чак догоре, мисля, че беше мисията. Такива цингенета трябва да бия, обаче не знам колко. Аз се връщам сега. Офа, аз ще мина една мисия да ставам 7 левел. Ферал... Интересно, някакъв син трябва да бия още, ма къде са? Сетих са! Дървета. Пайта с мисия в Лендърс Хит. Някаква глава ли такова? Да, трябва да вземеш главата на боса, ари, връщай се. Аре, защото аз ще взема главата, побързай. Горе ли е това? Горе. Чей, кари по-бързо да се махаме от тази солица ми и гадна. А не си то. Какво те там дава, добре? Абе, Силвър Мун е солица, но все пак. Стормуните ли ще ходим? Не, в Огримар. Стормуните, нали? О, то пак верно, ние сме от хорда, верно. Оф, няма глари, аз слизам. Без това и всички ще сме седни лео. Смятам, като дигнем 90 лева, ако се ходи да бим боса е там лички... Дънджани? Не дънджани, на той да ходи. Райдове. Те, ай се махаме вече. Олай. Никой тръгваме. Да изчакаме, аз съм. защото няма да може да се оправи. Според мен. Да побърза. Просто скача от високо и толкова, няма да умреш. Скочи във вода, тотално навсякъде има вода. Не, само да видим начин. Някой път бъгва и умираш, ама както и да е. Не бъгва. Ако гледаш надолу, нали, ако екранът е надолу и, примерно, ако си съврен, той нали е по-голям, Да, взимаш повече демидж. нещо те не се събира във вода. На мен ми дава по 56 XP, не знам. Тук колко беше максимум левела? 90. Айтъм левела, де. 545 може би, не знам, не съм сигурен. Някъде там. Аз най-важното е да ходя до Мили моят подскачаш. приятелче Илидан. Да, ти си. Аре, ще ходим ли в Огримар? Айде се махай от тук. Добре, тръгваме. То между другото, направо сега да отим да дигаме нататък, то няма смисъл. Кой дрънча, бе? Няма смисъл, защото те се забавим. От тук те може да дигнем 20-30 левела и след това да ходим към Огримар. Зависи къде намерим затруднения с левела. В смисъл в тази земя на Будиловци? Не бе, човек, виж сега. Влез в минимапа и натисни десен бутон. Ти говориш за Ghostlands с такива глупости. Да бе, първо отивам в Everson Woods, след това Choose Lands и те продължаваме нататък. То принцип не са... не ма чакат, значи циганките. Пепо. До сега го чаках. Виж го. Значи, ако бях Алянс, по-скоро той да беше Алянс, тук ти да го... Аз предлагам да отидем в Northern Barrens. От там... не знам. Northern Barrens много трудно се дига обаче. То къде се променя левела, къде е такова много гънсно за мен. Че Northern Barrens той от първи... не от... От първи до 10 показва, пък има мобове деца и 20. Не, Northern Barrens е... чакай сега ще кажа. Northern Barrens е от 10 до 20. Тоест ние ако отидем в началото, ще успеем да дигнем 14 и оттам вече почват мисиите. Между другото тук те може да видим няколко моба, ама те, нали тук те са по 4-5 лева. Ако искате тук сега в Ruins of Silver Moon, можем да вземем 2-3 мисии и да дигнем 10 направо след Sunset. Значи, ето ви тук те са мисиите. Quest log, или как да се израже.
Аз съм взел 3 мисии. С Абандона, с Абандон. Да, и аз какво ма вкарвам. Може да си махнете мисиите, а с трак, не знам какво е с трака, а с share може да ги... Примерно, ако си група в някой дънжън и конкретен човек забрави да вземе мисията. И вие можете да му я пратите. И вместо да се вършите да я взема направо. Ето тук до... Дай да летим направо към... Silvermoon. Не, дай към Fairbliss Village. Там мислите са... Охо, маунтовете. Таки, ако направят 100 маунта, дават принцип, ако направите 100 маунта, ви дават и такъв маунт. Пак е назад. Такъв маунт дават. Тото е ачивменти. Генерални... Не се сещам точно къде беше. Между другото, аз не трябва да имам... Ето ги е. Вие на къде? Между другото в този... Вие къде спомняте? Аз отидах към Fairbliss Village. Даде, ние сме натам. Вие сте в Silvermoon. Не, то и бъгва просто. И на мене ми показвате. И аз сега пътувам. Значи, ако имате други герои, които са в Алянса, примерно, и имате маунтове там, също така ги имате и в хордата, в който да е друг герой. Аз ще отида да се взема с някой по-голям левел герой, по-яки маунтове. Аз предлагам да направим частите на клиповете, да кажем от 1 до 10, после от 10 до 20 и така до 90. Добре. През 10. И тук мислите ни още не са отключени. Да. Така. Сега да обясня. Значи, с Хърдстоуна, ако сте на конкретно място и не знаете как да се върнете в... Откъдето сте започнали или сте си сетнали хома, ето тук, ако намерите такава жена, нещо ми се бъгна клавиатурата. Innkeeper, ако намерите Innkeeper. Да. И ето тук е Make this my home. И с Хърдстоуна може да се върнете на това място. Даже аз тук ще се го запиша за сега. Да няма пак да има да ходя, тук е направо. И като има в Огримър ще се го запиша там. Тъй мисията, какво трябва да се прави на тая мисия? Как се казва? Build Collection, сега ще опре. Трябва да вземем тук едни... Някакви глупости пак. Кожи, едни кожи от нещо като ловове, само че не е точно. Наскоро бях влязал в един руски сървър. Руски беше, обаче не се сещам за името на сървъра. Сървъра лагваше ужасно, беше фън сървър. Защото аз обичам да играя такива сървъри. И не успях да го ударя. С амбъша. В момента сякаш сме малко разделени. Нищо. То е по-хубаво, защото така сме надалече, дава реалното XP, не е... Разделени. Да. Ако сте в група, примерно играете 2 или 3 човека, от един моб XP го разделя на 2 или на 3. Зависи колко човека има в групата. Да, ако сме, ние сме 3 човека и моба дава 300 XP, XP-то го дели на 3 и дава по 100. Което е до някъде неудобно, но... Так, за да съзнаем къде сме, по-добре така, отколкото да се загубим. С бутона Tab можете, когато го натискате, без да атакувате някой, ако сте стелт и искате да атакувате някой, но без да натискате примерно с ляв бутон или с десен, то направо ще тръгне да атакуват, цъкате Tab и то автоматично ви го... как да... накъде се? Тук има, за дънжана има, може да играете 3 класи. Танк, хилър или демидж. Ако предпочитате да играете танк, Warrior не го препоръчвам. Dead Knight е много силен герой и става за танк. Можеш сам да се хилтва
Обаче с определени магии, нали? Не е... Той не може да играе хилър, ми само себе си. Паладина също става за там. Да, паладина също. Паладина също. Уариора също. И кой още? Обаче, аз Лариора не го препоръчвам за танк, защото... Не, зависи, има и силни Уариора танк, обаче... Трябва може да играеш просто добри героя. И зависи конкретната класа. Ами то за танкове, Dead Knight сега новата класа Monk също става. Да, забравих да я кажа. Новата... Между другото не ви препоръчвам да играете такъв монк. Не, Поне за мен не ми харесва самият герой. силни са, обаче самите магии са прекалено сложни. В смисъл трябва да имаш много бързи пръсти. Това с Escape, нали, когато натиснете Escape, интерфейс, когато влезете в Action Barsa, когато си направите тези 4 и вижте сега, обаче няма конкретна магия, така я дърпате, можете да я сложите там. Тя хубаво, че са махна с... Ти го каза в началото. Аз го казах за такива, които с Lock Action Bars, не, как беше това? Lock Action Bars, тук не може да ги махате. Другите 4, когато сложиш отметка, тук те се показват едни квадратчета, в които може да слагате магии, нали, за улеснение. Ако, примерно, предпочитате тук да имате друга магия, зависи. Аз съм 9 левел, ви гордол. То клиповете може да не са, нали, примерно от 1 до 10, ими конкретни минути. То от 1 до 10, щом тук не отне толкова време. То докато обясним такива глупости за играта и... Чакай, искам да дам нещо. Чакай, Николай. Така. Това е за да схилваш. За хилър, едни от най-добрите хилъри са друида, който има масови хилове. Шаман също е добър. До сега тук и шаман не съм виждал за хил, тъй че не мога да кажа нищо. Приста, той самия му клас е такъв. Обаче трябва много добре да се играе. И аз станах 9 левел. Паладина може хил. Да, обаче за Мист в Пандария не го препоръчвам аз. Аз не съм го виждал, за да кажа. Чакай малко, Пепо, да ти дам нещо. Коя храна не искам. Не е храна. Ето ти това. Да, Хелсона. Хелсона си го сложих тук. Примерно ние при магиите им да им пречим и тук те отгоре. Хелстона, това е нещо, което Ларвука може да креитва. Действа на принципа на отварите, като връща 20% от максималния Хелт. Да, хелт. Това е от айтемите, които се създават, т.е. след като излезеш и 15 минути не влезеш, те изчезват. И ли ти да връщате с мисия тук? Да, аз имам някаква да Wildward или не знам кое. Да, и аз също. В принцип, Паладина хубаво, че никой играе Паладин, защото има хубави бъфове, които на мене, конкретно на мене, ми увеличават стамината и за мен е хубаво. Както и за него. Мисля, че също и армора ли? Армор, всичко общо взето увеличава. Това е... не е всичко чак. Blazing of Kings, да, с 5% всичко. Значи, по-хубаво. Паладина за демидж... Та извинявам се, ще заглуша за малко, защото ми звънят по телефона. О, ти го искам.
Или някой го взе от вас. Кое е? 1 литър. Да, шал виж. Шал ли? Не, аз често взех. Абе, ей сега падна нещо от дроп. Добре, ще го дам, аз без това не мога да го слагам, така че. Значи по принцип Ларока може да слага само дрехи, които са клод. Роговото, доколкото знам, може да слага литър и клод. А Паладина може да слага плейт, мейл, клод, Малко му литър помощ може. и общо взето това. Чай да ти дам нещо. Извинявам се за прекъсването, тук съм. Ние вече сме, аз вече съм 10 левел. Хубаре, аз след малко ще дойда. Значи за сега това обяснихме играта горе-долу. Какво е от началото, нали? Даже и за по-голям левел 90, зависи максимум левел. Марко, само един камък минус. Значи може би в следващия клип вече ще излезем от земята на боделфите. Аз може тук направо да продължавам. Защото тук те даже майче има по-хубави земи за дигане. В Калимдор не съм сигурен. Калимдор също има добри. Обаче от 35 нататък. Не. Чак от 45 нагоре. Тук какво става анализ свен горе, приятел, но наистина има и хубави. Ашен Вали, Маунт Хайджал, ма той е за много голями. Фелвуд, Дарк Шор, сега глупости има. Общо взето, това е. Добре, това е от нас за сега. Чао!